Здравейте, аз съм Филип Терсийски. Днес ще покажа хак на Shadow Fight. Бях ви казал, че не знам как, но сега разбрах. Тоест днес разбрах. Така. Ето, трябва да имате китайската версия от Aptoide. Ето това приложение. Aptoide. Влизаме. Да, сега, понеже преди малко я почнах. Оп, ето. Фиените са... Силно снимате сметка. Фиените, защото не живеем в Китай. И просто чакате и си получавате диаманти. Да. Да, това е. Купувате всички оръжия. Но получавате апгрейд чак след 4-ти левел. Аз в момента съм много зле. Но мога да ви покажа, след това ще снимам клипче на телефона, където съм доста добър. Да. Знаете, че GameHacker тук не действа. Вижте, не ще излиза. Знам какво. Може да пробваме с Game Guardian, което е добро. Аз мога да пробвам днес. Ще е ужасно, ако не намери нищо. Едно. Откри. Оп, не стана. Нищо. Добре, това бях аз. Абонирайте се за акаунта ми. Ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре. И в коментарите ще напишете кои игри искате да хакна. Аз ще ви ги хакна, обещавам. И това беше от мен, аз бях Филип Терсийски. И до скоро.